Здравейте! Днес искам да ви представя един човек с мисия и каузи, а именно Милен Панайотов и благотворителната организация Левски Фемили. Здравей, Милена, как си? Здравей! Добре съм, благодаря. Радвам се, че дейността на асоциация Левски Фемили предизвика отново интерес на медия. В случая говорим за неформална, но пък за сметка на това наша си медия в лицето на Герена БГ, за което сериозно благодаря. Искам да запозная малко от нашите зрители и читатели с благотворителната кампания Левски Фемили. От къде тръгва всичко и как се възроди идеята? Ами всичко тръгна преди точно 5 години, през 2016 година, по време на един от традиционните ежегодни турнири Синьо лято, които се организират от Националния клуб на привържениците и Ултра Варна. Тогава присъстваше един французин на име Пиер Фрише и именно той дойде с идеята, представи ни една презентация там по време на турнира, в която представи своята идея за благотворителна организация, която да обединява фенове на Левски, да бъде в полза на фенове на Левски. Малко след това, в началото на 2017-та вече асоциацията бе официално регистрирана със седалище в Париж, Франция, като аз съм съучредител заедно с Пиер на организацията и вече 4 години и нещо си действаме съвсем както трябва. Регистрирана организация и така нататък, но интересното е, да, че наистина идеята дойде отвън, което малко, нали, не говори добре за нас като българи, защото дойде един французин да ни научи на благотворителност, но все пак се получиха неща. Сигурна съм, че на всички ще ни бъде интересно да ни разкажеш малко за благотворителните кампании, за Синя Коледа, за търговете, за Левскарския Великден. Как се случват там нещата? Ами, случват се вече всяка година. Стават все по-сериозни и по-сериозни. Синята Коледа върви вече, мисля, 4 години. Първи бяха, доколкото се лъжа... Ако не се лъжа, първи бяха нашите приятели от Търново, от ОЦБ. След това тя се разрасна и сега се прави на много места акцията Синя Коледа. В Шумен, в Габрово, в Карлово, на много места. Там идеята е да се помага на основно възрастни хора, в малки населени места, на които се подарява, по случай Коледа, пакети храна, трайни продукти, дрехи и други такива неща. Турнирите Синьо лято, те са вече една много голяма традиция, която, нали, продължаваме. Вече Левски Фемили е съорганизатор на тези турнири от 3-4 сезона. Всеки един вече турнир, който синята общност организира, е по някакъв начин с съответната благотворителна цел, съответната благотворителна кампания. Тоест, по време на всеки турнир се събират някакви средства, които целево се насочват към нуждаещ се човек. Може ли да ни кажеш малко повече за тези турнири? Къде се изпълняват? Как се изпълняват? И до момента за няколко кампании, за които е било, са били те всъщност? До тук Левски Фемили като основен организатор е бил на 7 турнира. Първият беше през лятото на 2018, когато помогнахме на един Любо, момчето имаше нужда от спешна операция в Германия. Тогава буквално за няма и 20 дена, в разгара на летния сезон, събрахме 50 отбора, които участваха в първия наш турнир. 2019 организирахме 4 такива. Там вече имахме турнир за Софи, имахме турнир за Боби, имахме един турнир, който организирахме в Симитли за Станислав. И през декември на 2019 организирахме един много интересен турнир в подкрепа на мечтата на Сисо от Русе, който идеята му беше, и той реализира в последствие, да направи първата и единствена за сега в България по рода си специализирана зала за тренировки за инвалиди. Деца с детска церебрална парализа и пострадали от катастрофи. Ние сме много горди, че успяхме да помогнем в това негово начинание. След това, миналата година, за съжаление, направихме само 2 турнира.
тъй като знаете, вече стана така наречената пандемия настъпи, ограниченията за събиране на много хора. Тази година също имахме един планиран турнир за март месец, но го отложихме, защото също имаше забрани, който обаче сега ще го проведем през октомври. Също така Левски Фемили участва с благотворителни кампании във всички традиционни боксови турнири, които организира Националния клуб на привържениците. На всеки един турнир има урни, има търгове, които отново целево се даряват събраните средства на конкретен човек. Миналата година бяхме съорганизирали... Не, тази година беше, когато съорганизирахме турнира на нашите приятели от Хисаря, който се получи много интересен турнир за първа година. Също така участваме под една или друга форма, подпомагаме организираните турнири на други наши фен-клубове в Карлово, Сопот, Бургас, Кюстендил, Благоевград. Сега, ако ще ме извини някой, ако го пропускам, но те бяха може би и там десетина турнира през тези 3-4 години. Имахме участие в един международен турнир, там вече и беше и с ПФК Левски, говоря за турнира в Струмица, Македония. Преди 2 години или 3 мисля, че станаха вече, да, 3. И така, общо взето, това е, което правим, отделно търговете, които онлайн пускаме в Facebook страницата ни, които също са с или за конкретни бенефициенти, или за така наречения резерв, защото това е една от идеите на Левски Фемили, да има един резерв от няколко хиляди лева, които да можем при спешен случай, а то пък, за съжаление, често има такива, да помогнем веднага на човек, който има спешна нужда, било то от операция, лечение, юридическа помощ или каквото и да било друго. Нали? Това е една от основните идеи, да има един резерв, който да държим там при случай на сериозна нужда. Дали може да кажеш как се казва страницата във Facebook и хората как може реално да се... за търговете? Как може да се страницата е Левски Фемили, като напишат в Facebook търсачката Левски Фемили, тя веднага ще излезе страницата. Тя е единствена по рода си, като ние сме единствената по рода си организация на фенове в България на фенкове. Мисля, че колегите от Локомотив Пловдив направиха нещо подобно. Там сериозно също вървят по тази пътека на благотворителността, за което също е много хубаво. Хубаво и другите отбори да го направят, другите фенкове да го направят. Дано сме един добър пример. Разбрахме, че сте имали съвместна благотворителна акция заедно с благотворителната организация MEM, която всъщност е в защита на животните, заедно с Мартин Янчев. Може да ни разкажете малко повече за това? Значи предложението дойде от Мартин. Ние веднага го приехме. Значи идеята тук е определени артикули, които се продават в магазина на Националния клуб на привържениците, както и артикули с логото на Левски Фемили, част от печалбата да се насочва целево за организацията за защита на животните, защото това също е един много сериозен момент. Нали, знаеме, Мартин се грижи преди всичко за бездомни кучета, осиновява ги, намира им хора, при които те да продължат, нали, не просто да съществуват, да си живеят, нали, в едни нормални условия, не в приюти и не в нечовешки условия. Левски Фемили е много отворен за такива неща и бихме се радвали да си сътрудничим и с други подобни благотворителни организации. Съвместната дейност носи плюсове и за двете страни, или за трите, или за колкото повече страни са. Нали, ние може да имаме взаимна полза и да се подкрепяме един друг. Няма как в случая да не изместя и малко темата и да насоча вниманието към Левски. Какво се случва в момента там? Какво е вашето мнение за това? Моето лично мнение не е положително. Думи бих използвал, започващи с представката без, без хаберие, без участие и дано не се стигне до безнадежност, но не ми е мисла работата да коментирам, нито пък на организация като Левски Фемили да коментира случващото се във футболния клуб. Всеки си има някакво мнение, много разбирачи, много капацитети, но в крайна сметка виждаме, че се тъпче на едно вече стигнато дъно, се тъпче вече упорито втора година. Но, честно казвам, аз не виждам никакъв добър изход от тази ситуация. Патова е,
Но има човек, който там пое отговорността, би се в гърдите, че ще успее, дано да го направи. Това е. Друго не ни се казва. На какво се... Да, всъщност, има ли футболисти, които се включат в благотворителните кампании на Левски Фемили и дали ако има такива, може да дадете някакъв по-пресен пример за това? Да, има. Значи, преди 2019-та беше една фланелка на Ники Михайлов, която той дари директно, веднага след един матч с Тирето. Беше пусната на търг в Левски Фемили, достигна доста сериозна сума. Но най-постоянен и най-така искрен в тази си помощ, едва ли ще изненадам някой, като каже името, това е Валери Божинов. Непрекъснато дава негови неща. Сега, преди една седмица, се случи в Англия нещо, което, нали, също е много интересно. Нашите приятели там, фенове на Уест Хам, организираха един благотворителен турнир в памет на едно момче, което трагично загина по време на трудова злополука. В негова памет се събраха да играят доста аматьорски отбори в Лондон. Имахме наши представители директно там, момчетата от Левски UK. А в тази връзка ние дарихме две неща, два артикула, които се продадоха на съпътстващите този турнир търгове. Едното беше един тук дизайнерски шал, нали? Левски София. А другото беше именно фланелка на Валери Божинов, която той лично дари за тази кауза. И тя също беше продадена на този търг в Англия за доста сериозна сума. Така че той е човека, който най-често и най-безкорисно така ми обръща внимание на кампанията на Левски Фемили и дава своя дан за това доброто да просъществува и побеждава. Това е много хубаво. А какво предвиждате в най-близко в бъдеще Левски Фемили? Най-близко бъдеще следва... Какво предстои? Следват три турнира. Първия ще бъде между 3 и 5 септември. Националния клуб на привържениците го организира в Самуилово с подкрепата на Левски Фемили. Отново ще има урни, отново за благотворителна кауза, която ще обявим. Веднага след това, в средата на септември, може би, ще проведем един традиционен турнир, който всяка година го правим в Бяла Слатина, в местния фен-клуб, там в памет на трагично загиналия при катастрофа Георги Георгиев. Предстои тук до седмица да обявим датата. И веднага след това, на 9 октомври, имаме вече обявен турнира, който е в подкрепа на момчетата от баскетболния клуб за хора с увреждания Левски. На 9 октомври на познатото място и вещата на ПЖИ или спортен комплекс Гринспорт. Имаме, мисля, 20 и няколко отбора вече записани за този турнир. Това е. И след това следва веднага подготовката на Синакове. А дали можеш да ни кажеш малко повече за турнира в Самуилово? Той за какво ще бъде? Той съществува от няколко години под формата на детски турнир и демонстрационен матч има между ветерани и сборен отбор от фенове на Националния клуб на привърженици. Тази година за първи път идеята е вече да се привлече по-сериозен брой, да бъде 3 дена турнира, да бъде и освен детските матчове и демонстративния матч, да има и срещи на между фен-клубовете. Има мисъл и там записани вече на около 20 отбора. Така че в 3 дена ще се забавляваме, ще играем футбол и ще даряваме средства за определена кауза. Идеята е този турнир да стане нещо от рода на синьо лято, примерно синя есен, но да продължи да се развива и в бъдещите години да става все по-масов. А какво бихте искали да кажете на феновете на Левски от трибуната на синята медия на България? И да бъдат по-добри. Това мисля, че е достатъчно в днешно време. Да бъдат по-добри, да бъдем съпричастни един към друг. Защото хората, на които помагаме, окей, но всеки един може, всеки един от нас може да се окаже в тяхната роля. Това не са някакви хора. Това са хора, които ние познаваме, които преживяват много сериозни трагедии, много сериозни трудности, за които просто си нямаме представа. Така че
нашите тревоги дали Левски е паднал от Арда са нищо сравнение с нещата, които са се случили на тези хора. Затова моя апел е да бъдем по-добри, да гледаме малко по-широко, малко по-далеч, малко по-глобално. Нали? Защото именно сплотеността, добротата, тя зависи от нас. И ако бъдем по-добри, това ще бъде добре за всички. Това е. На финала на нашия разговор, какво си пожелавате за бъдеще и как виждате развоя на събитията на стадион Георги Аспарухов? Пожелавам си да не спираме да подкрепяме Левски, независимо на кое място в класирането сме, независимо и в коя група, дори ако се наложи да играем в друга група, това няма значение. Левски трябва да продължи да съществува, това може да стори само благодарение единствено на привържениците си. Ние вече втора година го доказваме това нещо с дарителските кампании. Ние спасихме Левски, говоря не Левски фемили, а феновете на Левски. Така че трябва да вярваме, дано дойдат по-добри, дано дойдат по-добри времена, но и да не дойдат, ние пак не трябва да спираме да обичаме нашия клуб, идеята, която стои зад Левски, и да не се отказваме. Да бъдем още един път, да го кажа, да бъдем по-добри. Много благодаря за откровения разговор. Аз също благодаря. Радвам се, че ни запознахте, че запознахте нашите фенове, нашите читатели, зрители с цялостната дейност на Левски Фемили и се надявам все повече хора да откликнат на добротата, която... Да, и аз се надявам, защото непрекъснато имаме нужда от помощ с разрастването на дейността на нашата организация. Става ясно, че 3-4 човека, които основно да въртят тази дейност, са недостатъчни, така че да, наистина имаме нужда от все повече хора и за урните, и за търговете, и за всичко останало. Една организация на един турнир е много-много сериозно нещо и не знам дали реално човек може да си го представи. Например, на Синьо лято организацията започва веднага след като е приключил текущия турнир. Конкретно тази година ние на 3 януари почнахме да мислим лого, фланелки, въобще цялостната концепция за турнира. Така че един турнир се организира 5-6 месеца, защото това са наистина мащабни събития да събере 600 човека и 30 няколко отбора. Наистина е много трудно и имаме нужда от хора, които да помагат. Които да помагат безкорисно и с цялото си сърце, така че нещата да се случват и респективно хората, които наистина имат нужда от тези средства и от тази помощ, да я получават в още по-голяма степен. Благодаря още един път за интерес. Благодаря. Ние от Герена БГ следете всичко при нас, абсолютно всичко свързано с Левски Фемили, с благотворителните кампании, с бъдещи турнири. Можете да се запознаете там, също както и в страницата на Левски Фемили във Facebook. Благодарим ви. И само Левски.